Теодора Балабанова живее в района на улица Цар Иван Шишман и казва, че заради постоянните ремонти на улицата паркирането вече е невъзможно. Всяка година се купае по не знам колко пъти тази Шишман. Един път, септември месец започна учебната година, пред училище беше разкопано, не можеше да се влезе. Непрекъснато се купае, народните пари отиват, купае се, закопава се, пак се разкопава и пак се разкопава. Днес положеният само преди две години асфалт се разбива. Улица Цар Иван Шишман отново се оказва в ремонт, този път за премахване на асфалта и полагане на павета. Новият ремонт породи противоречиви реакции. Чисто нов е, ремонт е на две години буквално и наново се кърти всичко. Интересно как преди това е изкарал толкова дълго време и сега 3 години вече не могат да направят това, което преди е изкарало 30 години примерно. Павета? Да се връща Стара София на павета. Ами може би да има духа на Стара София, ама с нови неща. Движението е спряно между улица Гурко и улица Иван Вазов. Няколко коли се оказаха и в капан на вече започналата реконструкция. Разбираш, че не съм бил предупреден. И за такива работи не може да бъде предупреден някой от днеска за утре. Те ми се обадиха преди един час, ами аз бех на ония край на София. Улицата разбита и те ти казват, ами няма да платите глоба. От общината заявиха, че ремонта на улицата е планов и отсечката трябва да бъде завършена до месец и половина. Асфалта е един пласт, временен асфалт, който се положи след като преди две години се направи ремонт на инфраструктурата в пътното платно, а именно тежкия ремонт на топофикация на Софийска вода. Следващата почти една година, докато се избере изпълнител и се започне полагането на настилката по тротуарите и по пътното платно, се направи временен асфалт, който е тънък слой, но година и половина хората не са газили кълта. За сега не се предвижда улица Цар Иван Шишман да бъде пешеходна, увериха от общината.